Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Творчество на открито и родолюбиво вдъхновение по проекта «Красива природа». Началото беше поставено с ентусиазъм от излъчените 8 училищни отбора, отбор на Общински детски комплекс и на Младежи ГЕРБ в Петрич. Идеята на детския комплекс – да се преобрази стената от бетон покрай пътя за младежки дом, тематиката патриотична, защото отборът на всяко едно училище трябва да нарисува портрет на училищния патрон. Здравейте, от Асен Златаров. Ще рисувате вашия патрон. Да, нашия патрон ще бъде нарисуван. Първо ще нарисуваме цялото българско знаме, в момента рисуваме бяло, след това зелено и след това червено. И след това всяко училище или всяки регион, който рисува, по-отделно ще си нарисува патрона на знамето. Как прие идеята да се включиш в тази инициатива? Идеята на мен първо ми дойде много изненадващо, защото не очаквах нещо толкова добре да се направи в такава пандемия. Мисля, че много добре се справиха и много добре успяхме да се адаптираме в ситуацията. Много съм доволен и с радост бих дошъл утре да бъде съм зелена. Еми, беше страхотно! Бях много радостна. И в момента си развълнувана? О, да, много. Знаеш ли какво ще рисувате? Да, ще рисуваме знамето на България и ще нашия патрон ще се отбележи на другите училища също така. Кой е вашия патрон? Гоце Делчев. Добре, ти как прие идеята да участваш? Ами, аз приех идеята, като исках да помогна, за да се направи всичко това по-хубаво и да. С самочувствие ли ще работите? Чувствате ли се подготвени малки художници? Да. Добре, кой е вашия ръководител? Радка Маркова. Еми, на мен ми беше интересно и реших да се запиша. Да, и за мен беше същото. Реших да участвам, да, защото е забавно. И трудно ли е? Виждам, че целите сте в боя. Горе-долу е трудно, защото нашия терен е най-труден и имахме много дупки. Да, и имахме, затова сме толкова мръсни. Да, имахме доста дупки. Високо е много. Да. Кой ще рисувате вие? Христос Мирненски. Това исках. Да, да ви питаме организацията, която е създадена в профилирана гимназия Пейо Яворов за участие. Как се прие от самите ученици? С голям ентусиазъм се включиха всички деца. Това ще стане дълго време тук пред погледа на хората и с надписа Пейо Яворов ще се гордеят, че са дали всеки от своя труд, за да стане красиво мястото. Отборът на Общински детски комплекс ще рисува Апостола на свободата Васил Левски, а Младежи ГЕРБ – поета и революционер Христо Ботев. Основата – националният трибагреник. Така след дни на усилена работа върху тази стена ще видим завършени портрети на Левски, Ботев, учителя Кочо Мавродиев, революционера Гоце Делчев, поета и журналист Христо Смирненски, поета и журналист Антон Попов, будителят Паиси Хилендарски, светите братия първоучители Кирил и Методий, поета и революционер Пейо Яворов, ученият професор доктор Асен Златаров. Това са училищата в община Петрич, които излъчиха свои отбори и участват в проекта «Красива природа», който е под патронажа на кмета Димитър Бръчков. Работници на община Петрич подготвиха бетонната стена за изрисуването. Почистена беше от храсти и зелен мъх, а после грундирана. Огромно благодаря и поздравления за госпожа Иванова, за целият колектив, за училищата, за тяхната инициатива, за тяхната креативност, именно това нещо да се случи. Защото това е най-естественият начин за възпитание, патриотично възпитание на всички нас като общество и най-вече на вас подрастващите. Идеята именно да се изрисуват патроните на училищата е много добра. Благодаря и съм горд, че и аз съм патрон именно на такова събитие. Със свои благотворителни инициативи Общински детски комплекс си помогна за закупуването на специална боя, която да бъде устойчива на атмосферно въздействие за боядисването на стената. За първи път също по идея на ОДК тази стена беше изрисувана през 2004 година, 10 години по-късно отново и днес тя ще бъде също преобразена с идейна композиция. Работата на отборите премина под ръководството на учителите им по изобразително изкуство, за да се получи и най-добрият крайен резултат, който всички, които обичат този маршрут на град Петрич, ще очакват. В петък отборите ще приключат работа по новия проект «Красива природа». Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.